Това е цената на дрехите отвъд етикета. Бих казала огромна, невидима или трудно видима, но нещо, за което трябва да предстои и трябва наистина да мислим. Тя е този траен отпечатък върху околната среда и социалната среда, която оставя производството, особено на бързата мода. Замърсяване на околната среда през химикалите и производството най-вече на полиестерни материали и също социалния отпечатък, експлоатирането, малтретирането, тровенето заради ужасяващи условия на труд, които имат за цел само по-ниска цена на дрехите, които ние на Запад купуваме в магазините. Аз съм стилист и в работата ми е много важно да знам откъде идват дрехите ми, от какво са направени, дали ще повлияе на модела, на изпълнителя, няма значение. Аз уча мода и моден дизайн. Ако искаме да направим нещо различно от това, което се е правило последните 10 години, трябва да бъдем образовани на тема upcycling и вторите употреби. Когато модата определя какъв да бъде вида на дрехите и тази мода се сменя твърде бързо, има много дрехи, които се превръщат в отпадък. Би било ценно, от една страна се редуцира производството, огромното производство на дрехи, от друга страна те да бъдат използвани многократно и техният живот да бъде удължен. Постоянно се купуват нови неща, след като има толкова много, които хората не използват и ми харесва много идеята да се случва това разменяне между всички. И да, мисля, че е чудесно събитие, което трябва да се случва по-често, дори не само с дрехи. Мисля, че трябва да се направи нещо много по-глобално, което се случва. Освен, че срещнах много познати и любими хора, получих и много ценна информация. Доведох семейството си също. За по-младите деца се конфронтират и с намаленията на черния петък. Исках да представя двете гледни точки, така че това събитие много ни пасна. Всъщност ни стана много интересно и е много важно цялата тази тема, защото да пазим околната среда, реално е да пазим и нас, защото ние живеем в нея. Какво можем да направим, за да вървим в по-добра посока? Да предпочитаме естествените материи, да предпочитаме органичния памук пред конвенционалния памук, но най-вече най-важната крачка, която според мен трябва да бъде инициирана от страна на потребителя за промяна на цялата система е да купуваме по-малко. Да не купуваме дрехите така са едно са бързо оборотна стока и тези импулсивни покупки да действат само на някакво емоционално, а не функционално ниво.